Здравейте! Днеска бях в Виена. Тук е това е Виена, Република Австрия. Ние сме в европейска държава, но за съжаление можете да видите тук полицаите нагонят. Не ни дават права, не ни дават. Моля този видеоклип да достигне до Европейски съд, до Европа, който в Страсбург да осъдат. Това са полицаите, които се държат арогантно с мирни, спокойни граждани. В моя паспорт пише, че аз съм европейски гражданин. В Европа пише, че ние сме европейски граждани. В моя личен паспорт пише Европа и България. По практика сме европейци, по практика изпълняват рацизъм и фашизъм. Това е Република Австрия. Това са тук полицаите, които ми дойдеха 8 патрулки. 25 полицаи се държаха с мен арогантно, въпреки че им биха първия път. Втория път пред хората не можаха да посегнат. Значи, австрийската полиция строго охранява Република Австрия и строго се държи с имигрантите. Говоря, определят рацизъм. Това са полицаите на Република Виена. Българското посолство също е корумпирано. Република Виена плаща на българското посолство данък мълчание. България се продава. Нас не мачкат, не гонят, не ритат. Ние нямаме права. Ние нямаме статут на европейци. Австрия отказва да те интегрира. Австрия отказва да ти даде работа. Австрия ти отказва ти да се научиш да говориш австрийски език. И по документ сме европейски граждани, по практика се изпълнява рацизма и фашизма и бой и тормоз. Нека това видео колкото може да бъде споделено. Значи, вижте, това са полицаите. И бяха 4-5 патрула и 7-8 микробуса, при положение, че аз свиря музика и бия барабани. Нормално. Просто се изкарвах, аз съм уличен музикант и се изпълняват. Значи в Република Виена има рацизма. Благодаря ви, мили българи. Нека това видео достигне до Европа. Искам да достигне до Брюксел. Това е буса на полицаите, които полицаи ми дойдеха и ми казаха музика аус. Поисках пляц, карта, те не ми дадиха. Обцуваха ма, биеха ма вътре в полицейски участък. Тук няма камери. Събличат гол. Тяхните камери не задържат записи. Просто те само снимат. Но записи не се задържа. Много са опасни законите и не мислете, че австрийците са прости. Простите сме ние, защото нашите политици се продават, нашите посолства не нас защитават. Нашето посолство работи в полза на полицейската олигархия в Република Виена. Това е, мога да ви кажа. Полицията не интересува. Крадеха, маструваха, правеха, биеха на... Това тях не ги интересува. Аз съм Митко Митев и моля, споделяйте това видео да достигне до Европа. Много българи са тормозени, много българи са с откраднати паспорти. Българското посолство отказват. Просто няма какво да ви кажа. Трагедия е голяма.